Комисията за регулиране на съобщенията проведе изнесена приемна в Стара Загора днес. Над 50 човека са се възползвали от срещата с експертите, каза на пресконференция председателят на комисията Веселин Бошков. От началото на тази година до края на май са постъпили 1189 жалби. Над 70% от тях са свързани с услугите на мобилните оператори. По сравнение с 2015 година, тогава ние сме получили 2750 жалби, като средният брой на жалбите на месец са 229, и ако хванем тренда спрямо 2016 година, а и ако разгледаме динамиката на жалбите от 2011 година, ще видим, че от приблизително 4800 жалби в началото на този период, говоря за 2011 и 2012, сега жалбите за миналата година намаляват на 2750, тази година се надяваме също да бъдат по-малко. До края на миналия месец от комисията са извършили 1168 проверки. Проверките, които сме направили до 31 май, са извършени 1168 инспекторски проверки, от които 577 проверки са във връзка с жалби и сигнали, т.е. около 80% от тях са свързани с потребителски жалби и 33% са свързани с жалби по радиосмущение и покритие на цифрова телевизия. Ако трябва да ги разпределиме по функционален принцип, най-много жалби имаме спазване на глава 14 от ЗЕС. Това са, знаете, нарушаване на правата на потребителите на електронни съобщителни мрежи и услуги. 143 броя жалби. Спазване на глава 15 от закона, 82 броя жалби за непредоставяне на фактури, детализирани сметки, както знаете, че ние това го наложихме и го изискваме. За област Стара Загора проверките са 116. Като цяло най-голям брой от оплакванията и констатациите при проверките на национално ниво са свързани с получаване на СМС и обаждания с търговска цел, начислени високи сметки, непредоставяне на услуга и нелоялни търговски практики. От комисията съветват потребителите да следят внимателно за услугите с промоции, тъй като част от жалбите са свързани и с това.